може да се мисли в тая посока, да се организира някаква такава мрежа за разпространение на лекарства, защото става въпрос за живот. Мариана, благодаря ти. Митко, пак ще местиме. Долу ще седна от тапък през това време. Аз ще ги места ти. Може и другия да поместиш. Вие другия? А, пардон. Извинявам се, това е най-важно. Да. Що да ти искаш? Кочието е. Ваня, извинявай. Саботаж. Мишо, но ти искаш така отстрани да го покажеш. БСП винаги имала политика към младежите. От край време, не както ГЕРБ напоследък се присетиха да се захванат с младежите. Ще ви припомня, още миналата година началото, нашия лидер Сергей Станишев, председател на ПЕС, партия Европейски социалисти, успя да извоюва от Европа около 6 милиарда евро за борба. Почна миналата година, тази година ги. Да, тази година вече се отпускат парите, миналата година започна. Вече ги има тия 6 милиарда евро, които ще бъдат точно за младежкото включване, за борба с младежката безработица. Целта е всеки един младеж, който е завършил или до 4-6 месец в различни страни, да намери работа, или ако не намери работа, да му бъде намерена работа, да бъде, да мине на курс по преквалификация. ГЕРБ какво направиха през това време? Резултата на лице. Специално за вие загубихме 4000 работни места. Ти, които са останали малкото останали предприемачи на пазара на труда, биват тормозени по всевъзможни начини от администрацията. Може би целта и тая затворят и нека. Не знам какво ще стане в този град специално наш. Нашата цел ще бъде специално за нашия регион, да можем да се добереме до част от това финансиране, което Станишев извоюва и наравно с другите страни, като Чехия, Словакия и редица други, да се възползваме от това преимущество. Мисля, че няма да е особено голям проблем за нас. Това е, което мога да кажа най-общо. ГЕРБ мисли за младежката безработица, защото когато, нека да припомня, беше зададен въпроса на Бойко Борисов по отношение на младежката безработица, той каза на младежите да ходят да стават овчари в Гърция. Това е неговата политика по отношение на младежката безработица. И добри, когато добре познавате, още веднъж благодарност за участието в листата, за ангажимента му към политиката на Българската социалистическа партия и коалиция за България. Заповядай, добре. Благодаря и по стечение на обстоятелства ние с вас, или по-скоро аз с вас съм имал възможност в годините много пъти да се виждаме, да си говорим, сега ще бъда кратък. Ще ми се да кажа няколко думи за това, защо целият акцент днес на нашата пресконференция беше за регионална политика, тъй като ние се готвим все пак за парламента, където се прави национална политика. А и защото, за да се развиват регионите, нормите, условията, правилата се пишат в центъра, в административната власт и в парламента. И след като последните 4 години не само, че не се забелязваше или поне на мен лично ми се ще да вярвам, че нямаше политика, защото другото е да кажем, че е имало умишлена политика за разсипване на Видинска област и на северо-западния регион. Значи, или не е имало политика, която ние се ангажираме да проведем, или е имало, но тя е била с обратен знак. Дискриминационна. Да, дискриминационна, която също се ангажираме да преодолеем и да обърнем.
Познаваме добре проблемите, знаеме, разписали сме в нашата регионална политика какво трябва да се направи, за да може да започне едно интензивно развитие на изостаналите райони в България, на северо-западния регион и специално на Видинска област. Можем да започнем с едни целеви бюджети в оперативните програми, какъвто прецедент има от предни години, целеви бюджети, за да може общините, областта, бизнеса да кандидатства по тези оперативни програми с допълнителни бонуси, допълнителни възможности, които ще му дадат възможността да излезе напред и да спечели проекти, тъй като равните критерии на бизнеса от Видин, на общините от Видин, Стара Загора, Пловдив, София, не им позволяват на практика да достигнат до ресурса на европейските фондове и виждате, че почти нищо или нещичко много слабичко се развива. А за да може Видинска област да се развие, да излезе на нивото на другите области, тя трябва приоритетно и изпреварващо да получи съответната възможност да разработва проекти, да кандидатства и да получи финансиране. Тук колегите говориха, вие сте хора, които сте достатъчно информирани, но аз ще го кажа чрез вас да стигне до нашите съграждани от областта. Не сме конкурентни като условие. Да си представим една аптека или един личен лекар или едно училище, поставени на изключително пазарни условия, те на практика не са конкурентни и не могат да се развиват. Защото представете си един личен лекар, който има 1000 пациенти в 18 села на 50-60 км пръснати и той цял ден, за да достигне до един от пациентите си, прекарва в път и носейки в турбичката си съответните лекарства, защото това население там няма достъп до транспорт, няма достъп до лекар, няма достъп до аптека, няма дори достъп до магазини за спешна необходимост. Защото пазарните условия или чисти, или само пазарни условия позволяват там да има печеливша дейност. Защото няма печеливша дейност, няма условия за икономическо развитие и нещата в едно училище, в което има 100 деца. И едно училище, в което има 1000 деца, има 10 пъти по-малък финансов ресурс. Това създава едни по-неблагоприятни условия за развитие, това създава едни по-неблагоприятни, по-неприемливи за водещи учители, специалисти да работят там. Изтеглят се и специалистите, изтеглят се децата след тях и това училище след няколко години се затягва. За такъв тип регионална политика ще настояваме и ще я отстояваме и се надявам, че ще успеем да я проведем. Да има едно обръщане на политиката в България към тези региони и те да могат да се развият. Благодаря ти, добре. Това мисля, че е достатъчно за сега. Напълно благодаря ти. Само още две думи да ви кажа. Това беше съкръщения вариант на посланието. Иначе разширения вариант включва няколко неща. Какво сме направили? Какво сме оставили? Какво е направено, какво е оставено, на къде трябва да се продължи? Примерно аз не коментирах два важни въпроса също от мест и от местно значение. Един е свързан с така наречените бели петна. И онова тържество на едрите играчи в земеделието, което се получава поради създадени условия от правителството, които потискат малките производители с по 2-3-5 хиляди декара, което е убийствено за оцеляването, да говоря за развитието на българското село. Срещаме се с много такива производители. Ние ще застанем на страната на малките производители в земеделието. Включително чрез корекции в субсидиите при конгломератите. Включително с натиск върху администрацията за стриктно спазване на всички нормативи. Защото какво се получава? Едрите играчи са над закона, те са над администрацията.
Това е, разбира се, в цялата държава като съзнателно прокарвана политика. И още един въпрос. Въпросът за газификацията на Видинска област. С възможностите, които дава Южен поток. Аз продължавам да смятам, че това трябва да бъде трансгранично решение. Обосноваването на потребление само от Видинска област трудно ще направи защитим един такъв проект. Има икономически, има критерии финансови, които винаги трябва да се съобразяват, когато се говори по тия въпроси. Капацитета на Видинска област, на Зайчевския регион, на Неготинския, на Княжевачкия, може да обоснове едно такова решение. Политическото мислене трябва да ляга върху геостратегическото, съседското място на Видинска област. Тоест, когато правиш политика за Видинска област, винаги трябва да поглеждаш и на север, и на запад. Това са естествените предимства, които трябва да се залагат в управленските решения. Има още много неща, които не искам сега да ви избравям. Те ще бъдат теми отделни на предизборната ни кампания, на срещите ни, на пресконференциите ни с вас. Ако искате нещо да питате, заповядайте. Само по отношение на белите петна, съвсем ясно искам да кажа, че това е разрешено и стимулирано от правителството престъпление срещу малките и средни селскостопански производители, наложено от държавната администрация. Само това като допълнение по отношение на белите петна. Има ли някакви въпроси? Аз ако може едно въпросче. Нали така е? От януари 2007 година до днес вестник ние критикуваше министър Мутафчиев, че подписа договор с FCC, които се знаеше още от тогава, че ще протакат и ще искат повече пари, но днес разбрах защо е така, за да може отново откриването на моста да бъде от правителството на вашата коалиция. Разбира се, в кръга на шегата го казвам това. Моя въпрос е, не разбрах дали имате предвид, че ще, освен отсечката Димово-Ружинци, освен тунела на Димово, да се построи спешно 4-лентово, тъй нареченото бързо шосе, бърз път от Видин до Ботевград. Или само това, което аз чух за малката отсечка. И дали се има предвид да се, макар и с по-малка сума, това както задавахте въпрос в Народното събрание, за железопътния път, да се ускори проектиране и построяване, защото иначе, както казвате, мост е като врата в полето, мост за никъде. Благодаря. Благодаря. Понеже ми изплуваха спомените, тогава ускорихме с 2 месеца подписването на договора с FCC. Беше ясно, че цената на FCC е дъмпингова, но се изпускаше срока за усвояване на средствата по ИСПА. И за това аз лично в Народното събрание, парламентарната група на Коалиция за България, подкрепихме допълнителното финансиране за Дунав мост. Договора, който подписахме, хубаво, че си спомнеш кога е подписан, но според този договор мостът трябваше да бъде готов през 2010 година. На 31 март. На 31 март 2010 година. Сега е април, отива към май 2013 година. Най-важното обаче, най-важното е, че това ще се случи. Защото пък аз си спомням и вашия песимизъм на медиите през 2006-та, 2007-та. Вие бяхте, гражданите бяха изгубили доверие, че този проект ще стане. Защото с този проект се употребяваше политически много дълги години от различни политически партии. Но най-важното, което се е случило, че той е факт. Дайте сега да видим кои краткосрочни неща трябва да се случат в
така ти отговарям на въпроса, за да бъде полезен този факт. Най-бързо трябва да се решат два проблема. Проблема Димово Ружинци и уширяване на тунелите на Димово. Това са краткосрочни, остри проблеми за отваряне на артерия. Оттам насетне 4 лентов, 6 лентов, 8 лентов. Бога ми да се направи. Но може това да се върши поетапно, защото имайте предвид, че в този мандат бюджетните средства след управлението на ГЕРБ ще бъдат изключително оскъпи. Това ще предопредели и определени ограничения при тяхното разходване. И трябва да има степента на разумност при тяхното разходване. Тоест, проектиране на 4 лентов, пускане на 2 ленти и изграждане в момента, в който пътникопотока се усили. Веднага не може да се изгради следващото. На Запад хората така правят. Защото мегапроектите, които много често ние чуваме за тях, се оказват после, че не са финансово осигурени. Или не носят тази добавена стойност и обществена полза. Къде бяха управляващите 4 години да прочетат член 4 от договора, който е задължение на България? Да се бъдат отстранени тесните места по коридор номер 4. И за вас всички е ясно кои са тесните места. Тунелите на Димово и отсечката Димово-Ружинци. Оттам насетне. Разбира се, че ще подкрепяме изграждането и на по-големи такива съоръжения. Само, че едно е да говориш, съвсем друго е да го направиш. Говорим за 4 лентови пътища, в същото време завоите на Бела изключително затрудняват движението на товарния пътникопоток и всичко избират другия път. Дайте да подреждаме нещата като приоритет. Следващия въпрос. Така се наду цената на ремонта на железопътната линия, че тя надмина 2 милиарда. И ако ме налъже паметта, министър Московски каза, че невъзможно е такива средства да бъдат заделени. Добре, тогава се сяда и се вижда коя е оптималното съотношение между скорост, между изисквания и възможност за заделяне на ресурс. Ма аз ви моля, понеже е кампания, карайте всеки, когато застане пред вас, все пак да коментира и тия въпроси. Защото да ви обещаваме път до Луната, няма смисъл. Нека да се опитаме и на хората да им обясним, че такива 1000 лева минимална работна заплата, такива чудеса са невъзможни. Може да има 1000 лева работна заплата, ако хляба стане 5 лева. Може. Искат ли това хората? Защото обикновено, както се изрази един политик, се появяват всякакви гълтачи на огньове и всякакви фокусници около избори. Така че по никакъв начин не изключваме. Приоритетен е не само за нас, за България, развитието на коридор номер 4. Той включва включително и реализацията на онзи готов проект, който трябваше да отиде, защото държавата нямаше пари по наше време, да отиде на публично-частно партньорство за тунела на Петрохан. Вие знаете, че правителството на Станишев прие този тунел за приоритетен, а правителството на Бойко Борисов прие тунела под Шипка за приоритетен. Промени приоритета на правителството. Така че това е един въпрос за нас. Връщане към истинските приоритети, пак казвам, на България. Видим е част от приоритетите на България и тогава могат да му бъдат решените, когато България осъзнае, че Видин е част от нейните приоритети. И така трябва представителите на региона, местните власти, областни управители, всички в тая посока да се движат, а не постоянно да подсмърчат пред един или друг кабинет и ако имаш познат, ти свърши работа. Ти трябва да артикулираш цели, приоритети, да докажеш, че си необходим и значим на цялата страна. Тогава по-лесно се решава въпроса. Определено, Владо, ние ще подкрепяме изграждането на тия 4 лентови, 2 лентови и прочие пътища. Само че, пак казвам, спешното е това. За ЖП линията, тунелите, за Е79 тази отсечка. Тия две неща трябва много спешен порядък да се работи.
Господин Еков. Благодаря. Да, заповядайте. Спомням си 2006-та, в края 2006-та година и 2007-та година в вестник Видин има поне 7-8 на брой публикации по повод ниските тунели и невъзможността да се пропускат съвременни товари на Бела и на Димово. В един от случаите на тези проблеми, този проблем беше дискутиран включително и с тогавашния министър господин Петър Мутафчиев при една от визитите му, мисля, че единствено във Видин. Защо чак след 8 години действително се разбира и за първи път се признава и то от вас, че съществува такъв проблем на тези два тунела? Винаги се го признавам този въпрос. Той става особено остър с появата на Дунав мост. Защото като го няма Дунав мост, може и така, може и иначе. Дали, но 8 години от първата копка. 2007 се подписа пък, 7 години. Че 2007 се подписа, нали нямаше нищо на Дунав мост. И сега ще разширяваме. Нали имаше железа, само Бойко твърди. Този проблем винаги съм... Поне, значи се е знаело, да, че трябва да строеш. Този въпрос винаги съм го знаел и винаги съм го поставял. А сега го поставям заради изгубените 4 години от това управление. Добре, ние не сме уширили тунелите на Димо. Аз не обвинявам никого. Не, не, ама 8 години... Защото така прозвуча, то е тон. Откриваме тунелите на Димово и на Бела 8 години, след като се знае, че има такъв проблем. Ама чакайте, не го откриваме сега. Казвам, че Дунав мост е неизползваем за железопътни превози при тия ниски тунели. Това казвам. И като се пусне Дунав мост, по европейските изисквания, вагоните, които пътуват, няма да могат горе да минат през тунелите. Това ви казвам. Не съм го открил сега. Може би му укорявате за това, че не съм подсетил двамата министри на транспорта от правителството на ГЕРБ да започнат. Пропуснал съм да ги подсета чрез парламентарен контрол. Но пък не можеш винаги всичко да се досетиш.